правиш, мамо? Една от участващи в предаването Здравей България са председателят на коалицията Иван Костов. Преди седмица пред нова телевизия заяви, че Избяга от камерата. Синята коалиция е готова на крайна стъпка, ако се окаже, че рискът за наследството. О! Ще до магазина, мама. Искаш ли нещо? Да вземаме нещо. Кой ще да вземеш? Нямам пари за нищо. Тогава да не вземеш. Не, той бати иска зрънчо да му. Ще снимам Нела като работи. Нищо не се вижда, хора. Помогнете ми. Помощ. Пришелеца ма гони. Виж, той идва Захари с фотоапарат. Ади, ево да. Едно зрънчо. Захари, какво правиш, бе? Тествам батерията колко тече. Ама от тия с малките. С шунка и сирене. Айде, чао. Чао. Това съм аз. Излятахме от магазина, купихме едно зрънчо. Чакайте, не се вижда. Готови ли сте да се прибираме вкъщи? Тук се обаждаш на него. Говорихте ли какво? Викам, ще снимат в това, внимавай. Тя? Кой вика? Ще идва с фотоапарата. Аз викам, тествам колко държи батерията. Ой, где ближи камерата и отивам горе. О, ето, става по-светло. Да не повярва човек, нали? Ето го, зрънчото. Да го хванем на цял размер. Ето го. Простото зрънчо. Брат ми 10 ден. Чакайте, той е затъмнил да не се види. Ето го, чати на компютъра. Чати на компютъра. Ето ти зрънчото. Гаси безотговорни, аз му купувам зрънчо, той го фърля на дивана. Ето го на тук напил. Легла, как се. Ето го новия телевизор, който 2 години има. Ето го новия Киро, който е от как се родил нов. Ето го новия лаптоп от 1 година. Ето 6 минути съм снимала.